Здравейте на всички! Продавам уредба ЖВC, модел MX HXZ10. Това е най-високия клас на от уредбите на ЖВC, които се предлагат. Има модели Z1, Z3, XD7, 7, 77, но това е 10, най-високия клас. Така, огледаме външния вид. Няма забележки, няма очукани ръбове, няма тиксо, няма поправки, няма нещо, с което да... Мисля, че ще се опитам да покажа всичко на видеото. Евентуално, ако имате въпроси, може да ми се обадите на скайпа. Така, интересното при тази уредба е, както се вижда тук, това е най-интересното, че е MP3, съвременна уредба с RMS. За това говориме. Нещо, което може да проверите сами в интернет. Това е модела на уредбата, да се види ясно. ЖВC X, всъщност XHZ10. Така, другото, което лично на мен много ми хареса при тази уредба е настройките в екрана, Значи всичко работи по нея, като започнем от AUX, това, което е, знаете, вход за iPod, за телефони, за аудио, допълнителен външен, FM. И интересното, което се наблюдава тук при дисплея е, че, както виждате, от 0 е черен. От 1 до 7 става, полагам, какво е това, лилаво ли е? Горе-долу да кажем лилаво. След това става розово. И няма как да увелича да видите как става и друг цвят, но сега ще ви демонстрирам метод. Сега сме на тейп. Нямам касетка, за съжаление, да ви покажа. Това, което исках да ви покажа при дисплея е, че от 1 до 7 примерно е такъв цвят. Сега стана розов. И вече нагоре става червено. Всичко свети червено. И да ви кажа честно, до тук не съм ме пускал, защото нямам и възможност да увелича до толкова. Живеем сред съседи, с които не ми позволява просто да го направя. Добре, да пробваме CD-то. Така. Да вземем дистанционното. Така. Значи, от лявата страна имаме бутона, който регулира всичките музикални предварително въведени заводски настройки. Според зависи от музиката и на кой как му се слуша. И хубавото при тази уредба е, че има 3 възможни юсерски настройки, които може да се настроите: баси, високи, среди, Аз съм си ги настроил моите тук. Така, това нещо, ето тук където е,
Sound Turbo. Този бутон, след който ще го включа, да го видите. Ето го. Увеличава баси, високи. В общи линии, ако е нормално много басово, като го включиш това, става много басово. Интересното е при него, усилвателът е, че на субвуфера е от 3 до 16 ома, което дава възможност за включване на допълнителни колони, което е много добре. Какво друго? Увеличим малко. Желаещите да ме потърсят. Благодаря ви.